Здравейте, аз съм Анди от училище по първа помощ и както обещах в едно от предходните ни видеа, днес искам да ви разкажа каква е основната разлика между онлайн и присъствен практически курс по първа помощ на бебета и деца. Да не губим време и да почваме! Ето това тук е програмата за практическия присъствен курс по първа помощ на бебета и деца. Виждате, че той е с продължителност 5 учебни часа и цялото това нещо се случва само в половин ден. Червените неща, отбелязани по-горе, са първа помощ при 4 живото застрашаващи наранявания състояния, които сме обсъждали многократно в предходни видеа. Интересното тук е, че участниците индивидуално изпробват практическите техники за оказване на първа помощ върху манекени, тренажери и съвременни средства за оказване на първа помощ. Запомнете червените неща, защото те ще са ни важни за следващият ни курс. Това пък е програмата за онлайн курса по първа помощ на бебета и деца. Махам се само за 2 секунди, за да може да ударите една пауза и да прегледате цялото съдържание. И ето ме отново пак. Идеята тук е, че помните червените неща от предния слайд. Тук обаче вече те са станали сиви, защото тези техники ги показваме на авторски видеа, заснети от нас. Всичко останало, което е в червено, няма как да го засегнем по време на практическия присъствен курс, затова надълго и на широко го разискваме в онлайн курса. Разбира се, ако за тези неща попитате в практическия присъствен курс, никой от инструкторите ни няма да се тръщне и да каже няма пък да ви кажем, но все пак искаме практическия курс наистина да е практически и той да е съсредоточен върху техниките, които сме определили за това. По този начин се оказва, че онлайн курса и практическия курс по първа помощ на бебета и деца са взаимодопълващи се, а не взаимоизключващи се. А ако имате някакви въпроси, както обикновено, не се притеснявайте да ни пишете, да ни тормозите, да се свързвате с нас. Готови сме да отговорим на всеки един въпрос. Пожелавам ви една успешна, здрава година и сбъдвайте мечтите си!